уважаеми! И ето ви вас по нашите места. Заповядайте, седнете, любезни. Или вие не обичате да ви наричат уважаеми и любезни? Пушите ли? Имате ли? Ето ви цигарка, заповядайте. Знаете ли, аз ви приех в квартирата си, в канцеларията си, но квартирата ми е също тук зад преградката. Да. Държавна е, но сега живея временно под наем. Знаете ли какво? Съществува, струва ми се, такава юридическа сила, такъв юридически похват. Да? За всички видове следователи. От началото започват отдалече, от дреболики. Или даже от нещо сериозно, съвсем странично. За да ободрят, така да се каже, да развлекат разпитвания. А после по някакъв най-неочакван начин да го халосат право по темето с някакъв най-съдбоносен въпрос. Това, струва ми се отбелязва във всички ваши правила и наставления. Така ли е? Така е, да. Така е. Ама... Вие какво си мислите, че аз с държавната квартира един вид, а? С една дума, аз искам да знам. Вие смятате ли ме за съвсем свободен от подозрение или не? Кажете ми, Порфирий Петрович, кажете ми положително и окончателно и по-скоро веднага. Ето ти въпрос. Труден въпрос сте вие, знаете ли? Пък и защо вие да знаете, а? Защо ви притрябвало толкова много да знаете, като още не са и започнали да ви безпокоят? Заповядайте, седнете. Ето, че вие сте като дете. Защо така не се натрапвате, миличък? Защо само така не се натрапвате? По какви причини? Кажете! Повтарям ви, че не мога повече да понасям. Какво? Какво? Неизвестността ли? Не бъдете язвителен. Аз не искам, чувате ли? Не искам! По-тихо, нали ще чуят? Сериозно ви предупреждавам, аз не се шегувам, помислете за себе си. Арестувайте ме, обискирайте ме, но благоволете да действате по реда. Не си играйте с мене! Не смейте! Не. Миличък. Не дайте така, миличък. Не дайте така, хайде стига. Пинете водичка, заповядайте. Не искам аз вашето приятелство и плюя на него, чувате ли? И ето навземам си фуражката и си тръгвам. Какво ще кажеш сега, ако имаш намерение да ме арестуваш? Изненадата нима не искате да видите любезния Родион Романович? Каква е изненада? Изненадата е тук зад вратата. Аз с Катинар го заключих да не избягам. Ето и ключето. Ключенцето. Чак. Ти се лъжеш! Лъжеш, проклети палячо! Аз всичко разбрах. Ти лъжеш и ме дразниш, да се издавам! Че вие повече от това не може да се издадете, миличък. Но не крещете. Ще повикам хората си. Викай хората си, ти все лъжеш! Ти знаеш, че съм болен и искаш да ме разразиш до яро, за да се издам. Ето целта ти! Не ти факти дай, ти нямаш фактите, имаш само негодни, нищожни догадки. Ти тях чакаш, а? Хайде, надай ги, поповете пълните лица! Спокойно. Като си въобрази човек нещо. Че така е ли? Според формата не може да се действа, миличък. Както сам казахте, реда, миличък, не знаете. А формата няма да избяга. Сам ще видите, сама ще дойде, да. Ето ги. Ти си ги повикал. Какво става там? Арестанта доведоха! Николай! Махайте го! Трябва да го чака! Но той! Чакайте! Той! Какво става тук? Кой си ти? Аз съм! Какво? Аз съм убийца! Какво? Ти си убиец. Кой си убил? Казвай!
Аз убих Елизавета и Алена Ивановна. Аз ги убих, братва! Аз братва. Ги убих, помъти ми се, умът, ги убих, братва. Умът ли ти се умът? Аз още не съм те питал по умът или ти умът. Казвай по умът или ти умът. Аз ги убих, бе! Аз ги убих! Аз с братва намерих и ги убих. А Митка? Митка не. Митка не винаги няма нищо. Но нали вратарите са ви срещали двамата, как така? Аз тогава тичах с Митка за оправдание. Това не е един. Аз съм... Вижте, уважаеми, вижте. Аз виждате ли сам... Хайде да виждаме, моля ви. Май не очаквахте това, Порфирий Петрович. Не очаквах. Вижте как те перите, Порфирий Петрович. Треперят. Вижте вашата ръчица. Вижте как треперят и вие. И вие треперите. Хайде виждаме. А според мен е с Богом. Както каже Господ.